симпатизанти. По традиция, всяка година ДСБ София организира на 20 декември Игнажден едно тържество, на което кани новоприетите през годината нови членове и симпатизанти на ДСБ. Знаете с какво е свързан този ден, Игнажден. Това е денят, в който този, който влезе пръв в твоя дом, ще определи каква ще бъде годината. И ние избрахме 20 декември да бъде един символичен празник на ДСБ София, в който новите членове и симпатизанти, тези хора, които са предпочели и са избрали ДСБ, да бъдат наши гости и те да определят годината каква ще бъде. И тъй като знам, че хората, които се присъединяват към нас, са преди всичко млади хора, които имат желание да се занимават с политика, хора качествени, това предполага каква ще бъде годината 2017 за ДСБ София. Очаквам нова енергия, очаквам още интелигентност, сила, усмивки и няколко думи сега за новите членове. Вие ставате членове на ДСБ. ДСБ не е от най-традиционните партии. ДСБ е малко по-различна партия. Тя е от малкото партии, в които членовете им казват, ние имаме кауза. Каузата на ДСБ е каузата на гражданите, каузата на хората, които са избрали сами да контролират, сами да управляват живота си и да получават от живота това, което са заслужили на базата на своите способности и на своя труд. ДСБ-рите са хора, които поставят в политиката преди всичко ценностите и смятат, че в основата на политическата работа и на политиката изобщо стоят ценностите, а не интересите. И с това ние много се различаваме от останалите партии. Над всичко ние слагаме образованието, културата, науката и за нас е от особено значение семейството, в което се възпитава един човек, училището, което е посещавал, църквата, която посещава. И смятаме, че в основата на политиката и на политическото стоят християнските ценности и християнския морал. Оттам извеждаме всички наши политически действия. 2017 година ще бъде много важна за ДСБ. Ние поемаме отново по нов път и ще бъдем мотора на създаването на нов десен проект. Нов десен проект, който трябва да защити нов договор за републиката. И не случайно календара, който ще получите вие, в него ще прочетете нашия договор, който предлагаме на избирателите. В него ние, в синтезиран вид, сме посочили ценностите и принципите, за които заставаме. И това, което ще ни води в следващата битка. Имаме 3 месеца до предсрочните парламентарни избори и се надяваме много активно да се включите в предизборната кампания и да ни помогнете да докажем на практика, че бяхме прави, когато преди 1 година пред властта и каузата, демократите силна България избраха каузата. На добър час на всички наши нови членове и симпатизанти, на добър час да се бари и да пристъпим вече към официалната част и довършване на членските карти. Сън от надежди за един цял живот, а зад всеки мрак има светъл бряг. Сам избираш цел в пътя, който си поел. Само миг поне, повярвай, вече знам, това е моя ден. Мога пак да продължа напред. Има път сега за теб и мен. Искам всеки миг от моя ден. Свят от копнежи в един нов живот. Знам зад всеки мрак има светъл бряг.
симпатизанти и се надявам много бързо да влязат вече в ритъма на организацията. Започваме да правим изборните щабове. Миналия петък приехме програма за първите 3 месеца за работа на ДСБ София и ви гарантирам, че всеки от вас ще може да намери своето място и да поеме своя дял от работа. Разбира се, много е важно председателите да приобщат по начин, по който ние знаем как да приобщат новите членове и симпатизанти и да им дадат възможност бързо да се включат и да започнат работа. Тук е и главният секретар на ДСБ. Благодаря ти, Вили. Изключително ми е приятно всяка половина, когато приемаме нови членове. В ДСБ никога не сме гонили количеството, винаги сме гонили качеството. До тук виждам изключително симпатични, образовани, интелигентни хора, които са мотивирани да помогнат да постигнем някаква промяна. 2017 година ще бъде изключително динамична и ключова за развитието не само на партията, но и на, бих казал, цялата демократична общност в България. Така че чака ни много работа. Винаги сте добре дошли, освен в районните си клубове, винаги сте добре дошли в централата. И се надявам, колкото повече от вас се включат директно и активно, толкова по-добре и толкова по-бързо ще постигнем успехите си. На добър час! Благодаря. И тъй като в ДСБ не само политика и избори можем да правим, сега аз моля Гунди и Любе Спасов да покажат друго какво може да прави ДСБ. Заповядайте. Заповядайте. Mm-hmm.